Казвам се Цветелина Георгиева и днес ще ви задавам въпроси, свързани с прес-клубът на БТА. Разговарям с арт-директорката на музикалния конкурс Звезден блъсък Петя Василева. Госпожо Василева, какво е за вас този конкурс? Кой мислите, че е най-заближителният момент в кариерата ви? Предстоите първа. А на какво ви научи участието ви във фермата? Научи ме, че селския живот е много готин и има много голям чар в него. Защо решихте да направите спектакъла Ян Бибиян? Ян Бибиян е най-доброто произведение в българската детска литература. Какво е за вас журналистиката? Призвание, кауза. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря. И благодаря за прекрасните отговори. Аз благодаря за умните въпроси. Благодаря.